Здравейте, фенове на SKClan TV, аз съм Симо и това е влог номер 8. Този епизод ще ви се покажа също за, че съм си ви показал. И също така ще ви покажа моите технологии, с които аз разполагам вкъщи. Включавам компютърна кутия, монитор, LAN и прочее, прочее. Така, първото нещо, което ще ви покажа, това е мониторът. Мониторът е Asus, защото лаптопа ми е Acer. Виждате в момента моя лаптоп, значи лаптопа е нищо особено. Не също го използвам за игри, но по-малко. Какви параметри има той? Може да видим тук така. Значи той има видеокарта ATI HD 4330, Windows Vista Online, Intel Pentium Dual Core 2, 1.3 GHz. Двоядрен процесор, но само 1.3, с 1.3 двоядрен нищо не може да се направи. И точно това му дъни тук и 3 гигабайта RAM и това също е моят лаптоп. Така, видяхте вече монитора, набърхме на тонко лонки, ето го моят вулан. Вулан е Logitech, виждате в момента бутоните, с които разполагам. Така, това което друго ще ви покажа, е мишката ми. Мишката е LG, от 2-3 години разполагам с нея. Им върши наистина добра работа и скоро дори не смятам да я сменям. Разбира се, тук има и лампа, когато мога да играя през нощта, да мога да виждам. Така, тук виждам Far Cry 2. Да. Една игра, може би съм изкарал за инсталиране и сега когато съм снимал съм забрал просто да я оставя. Така, това е клавиатурата, Deluxe, най-обикновено също клавиатура, нищо особено не. Но, както споменах, върши добра работа. Всичките неща върши добра работа и изобщо не се оплаквам. Също както съм закупила компа, цялата компютърна конфигурация, включително тая кутия, мишката, тонконките, клавиатурата, самия монитора, не съм сменил нищо, даже не съм надейтал нищо на компа, освен видеокартата. И от NVIDIA 8500 GT смених на ATI HD 6770. Тук виждате, имам дискове просто, флопи, за DVD, DVD-ROM има. Тук може е малко тъмно, но тук се виждат в момента пазарите. И тук всичките кабели, също тук съм подредил всичките кабели, защото иначе става голям хаос горе. И също всичките кабели ги смотолях долу за бюрото, за да не се виждат хем, така да е по-чисто тук горе и да имам пространство като игра, особено когато прибърхвам вулана, нали все пак трябва да... Трябва мога да завивам нормално и така нататък. Вулана с вибрация по-чина, което придава по-голям кеп, като си играеш играта. И мисля, че това беше основното от мен. Нямам какво друго да кажа. Надявам се, че ви харесва превод с мен. Радвам се, че бях с вас. Движени и до следващия път.